Кажи бе. Поздрав свima ljudi moji i momate, vi gledate moj novi klip. Video bе klip. I s mene je to devojče i to je devojče. Devojče, momiće. Momak. Momak. I sad palimo ognjenke nasi dneska. Dneska je nas praznik. I sada Трябваше мата бъде... О, леле, много чвари. I sad... Ей, види, цръгна. Айде, опара. Айде, Стефане. Айде, Стефан. Интересира ме капачката колко горе. Интересно. Его гледам капачка. Ей, добро гори. Добро. Добро ке гори. Добро ке се Хайде. Добро ке се гори. Добро ке се гори. Колко снимamo минути? Jednom. Ajde idemo nešto da saberemo. Ili... Ке се шедемо додек не спреспали. Ajde. Ajde, Stefan. Чика Стефане. Ajde, Stefan. Ali mate, videli ta cuculota? Ali, ovamo be. Dojdi da... Де? Абе, dojdi da vidiš. Видео, Стефане, там има повидваш. Стефания. Što? Idem. Добре, ке се шедемо по-назад. Абе, мате, не смееме на там бе, полицайите ги не видят. Ба що? Ние сме гитинкани. Айде ме там. Идемо да се шетamo. Vidi kolika zgrada. Kaj da živo. Imamo i romčenje, ako vidite. Ne znam, men, pa vidite. Ne znam da izgovorim. Dobro, ne. Vidite. Mate, направите. Защо сборите стига нещо. Я имам дукан, не имам поснимам, имам леко будки ви снимам и они пазарят от нас. Чакай. Да те врашам нещо. Що? Имам прашение, застани пъти да те врашам. Хайде. Чакай, що беше? Айде, води. Чакай, забрави. Ай, избари си мене да дек да ми текна. Добро, Юди, sad se šetamo. Dobro, više toga kaže ne možeš. Ostavite like. I subscribe. I ako sakate da gledate oще jedno ovakvo video, pišete u komentar. И си в коментари напишите момък и девойко да се субскрайбват на мой канал. Разбрали ме, Стефания? Да. Отме разбрали субскрайб. Да. Нека сега ке разбрали субскрайб. Ке разбрари. Айде. Айде сега да. Туди tu imamo планета. Айде. Ти чакай, видите ова сграда. Цела сграда. Кой последен до... Стефания, слушай ме. Всеки от ги правим един челендж. Кой последен до гинат, те мора да... Пояде лимон. Мате, ама стой. Ти ги държи телефона. Мене ке ми падне. Дали, няма случайно. Па стоп, ти речи я. Айде. Стоп. Чекай история. О, Стефан. Стой. Секси тръгва. Кой е последен до? Погина, те яден лимон. Чекай, ма я се натръгнем. Чекай. Юди, ема пръв канал. Не ме пред ръка. И сега ме тера пак да се тръкам. Скал. Я съм последен. Добре, аз съм последен, ги ядем лимон. Ако. Кой е пръв? Покажи кой е пръв. Той. Втора. И аз съм последен. Ей, не съм я. Они са последни, они ки ядат лимон. Държи. Ти си от детството ни идама. Не. Ама и да си вие дом. Абе, мама, истина, идете си вие. Нещо. Юди, сега си да ги скопим по 3 пъти, защото камерата ми е празна мъж. Празна. И затова ти избачваме.
Ajde. Od najstar do najmalo. Ja najstartam. Ajmo. Skoči. От тук ќе скокаме. Прво да покажем теренот. От тука и теренот. Треба да прескокне. И ајмо. Браво! Не, два пути, посемешен пут. Ајде. Еве се кон. Он е втори, јас сум најмалечек, ама ако изгледам највисок. Абе не, посем ги скокамо. Не, съм Стефания. Ајде, чекай да фатим. Ајде. Ја! Ljudi snimam notka. Ljudi, ja posledен! Ljudi, ja ne ga stisam. Лайк! Секунд, некој мене. Ajde. Ajde, momito. Čekaj, mogu da završim. Набивайте си в коментара за мене. Фуj. Ajde. Još jedan. Ajde. Čekaj da se zrčka okinat. Ajde. Čekaj. Zrčka okinat. I poveki da gori. Tri. Čekaj, čekaj. Vidi me mene. Čekaj, ne možem da... Gledaj. Peši. Dobro. Kako vi sve? Prvi se skokne. Da vi sve. Zato. To je to bilo od ovaj klip. Ljudi. Kaži čao. Ćao. Čekaj, kaj bile ćemo samo da dojem. I snimali kako se pentramo. Pentramo. Evo mi nogite. Da se pentramo. Ajde. Ne, da se do kraja. Što? Ajde, čao.